Има и платена версия на ChatGPT, която дава по-добри данни. Преди между вас и между народа стояхме ние. Вече не стоиме ние между вас и между народа. Отвън тия хора искат пряко да си говорят. Не искам да съм лош пророк, но това, което виждате в момента на площада, е само началото. Предстоят много лоши дни за вас, така че премислете, подавайте оставка сега, защото после може и да е твърде късно. Виждам, че си цъкате на таблета. Ако сте отворили сайта на Booking, направете тук по една резервация на всички в хотел Хаяши, да имаме къде да изкараме нова година. Благодаря ви. Госпожо Илиева, позволявам си да се противопоставя на данните, които предоставихте. Те не са верни. Искам да дойдете в дуплика и да кажете откъде разполагате с такива данни, защото има официални източници на статистически данни във връзка с макроекономическата ситуация в България и те са много различни. Има и платена версия на ChatGPT, която дава по-добри данни. Срамота е във вот на недоверие да излизате и да говорите абсолютно несвързани глупости на безплатната версия на ChatGPT, да излагате така наречената опозиция в зала. Казах ви, вие, цялата ви група и освен това, вие сте незаконен народен представител. В дуплика само два въпроса. Откъде имате тези данни? Просто кажете, тези данни за брутния вътрешен продукт и процентното му съотношение имам от Националния статистически институт, другите имам от Евростат, третите им. Да ми кажете откъде ги имате. Нито едни от данните ви не са верни. Позорно е това, което говорите, глупости от трибуна. И втория въпрос. Само вие или вие и Вилин Михайлов двамата не сте си попълнили документа, за да станете народни представители? Благодаря. Благодаря ви, господин Василев. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господа министри, уважаеми български граждани, това правителство започна своя живот с изкривяване на българската демокрация. Беше манипулиран целият вот, защото 6% от българското население гласуваха за Има такъв народ, 7% гласуваха за БСП. Те не гласуваха за това да гледат как Тошко Йорданов поздравява Бойко Борисов и му се радва всеки ден и взима наставления от него. И със сигурност не гласуваха за това да гледат как Зафиров се блъска с алгафари пред вратата на Пеевски, кой пръв да влезе и да получи инструкции. Това изкривяване на представителната демокрация, от това всички ние и българския народ страдаме вече 15 години. Какво предложихме ние от меч на това правителство, за да напълни държавната хазна и да не се стига до икономическия провал, за който в момента се гласува този вот на недоверие? Ние предложихме удържавяване на ЕРП-тата, което щеше да донесе допълнителни финанси в бюджета. Вие го отхвърлихте. Предложихме ви повишаване на концесионните такси, концесията на българското злато, на плажовете. Вие го отхвърлихте, защото сте зависими, не за друго. Това щеше да донесе достатъчно средства за българските млади лекари, за медицинските сестри. Къде са сега парите в бюджета, ви питам, за медицинските сестри? Къде са парите в бюджета за младите лекари? Защо липсват 260 милиона евро? Също така, ние от МЕЧ ви предложихме да се закупи рафинерията Лукойл, да може да работи за България, да докарва средства. Какво направихте вие? Рейдърство за 29 секунди, откраднахте рафинерията. Ние ви предложихме хазарта да влезе изцяло в българския спортен тотализатор и да генерира огромни печалби за държавата. Вие направихте обратното предложение. Да се открадне хазарта, да се даде на частниците българския спортен тотализатор, да отиде за 15 години на концесия в частни ръце, подкрепено от гениалния министър на спорта, който сега, ако беше тук, да го питам как се чувства, като му отхвърлиха предложението. Защото това предложение беше чиста кражба на тотото. Вие обаче не сте без заслуги, това правителство. Какво направи? Това правителство успя да приеме една купчина законопроекти, които са напълно безсмислени, само с цел да усвои средствата от плана за възстановяване и устойчивост. Средства, които са в размер на милиарди, които нито един български гражданин, аз мога да ви кажа от сега, няма да ги усети в джоба си, няма да ги усети по никакъв начин. Тези средства вече са предвидени в различни фирми, тук свързани с Пеевски от БСП, на Кирил Добрев, разни свързани фирми, на разни други хора от това правителство. Така че ние от тези средства и българските граждани най-вече няма да усетят разлика.
Това прави това правителство. Изтеглихте десетки милиарди кредити, за да покривате някакъв дефицит, като този дефицит не следва да се покрива с кредити. Това е много грешно. Ако бяхте приели някои от нашите политики, нямаше да се налага да теглите такива огромни кредити, които българските граждани ще трябва да връщат десетки години след това. Също така похарчихте милиарди за мантинели и най-важното, това правителство успя да вдигне заплатите на Висшия съдебен съвет и на Боян Магдалинчев, защото той не знам как изкарваше с тая ниска заплата от 20 хиляди лева. Сега като сте предвидели за него 30 хиляди лева, сигурно ще ви пази гърба, главният прокурор няма да ви предявява обвинение, но в един момент всичко това ще рухне, защото хората вече са по площадите. Това, което е вашата сглобка в момента между Пеевски и Борисов, няма как да издържи. Предстои много тежка зима. Не искам да съм лош пророк, но това, което виждате в момента на площада, е само началото. Предстоят много лоши дни за вас, така че премислете, подавайте оставка сега, защото после може и да е твърде късно. Дори стигнахте до там, че да пълните бюджета с опит да продадете 4400 държавни имота по инициатива на вас, господин премиер. Затова искам вас лично да ви питам, дали смятате да включите и хотел Хаяши в продажбата, да напълните бюджета. Виждам, че си цъкате на таблета. Ако сте отворили сайта на Booking, направете тук по една резервация на всички в хотел Хаяши, да имаме къде да изкараме нова година. Благодаря ви. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа от правителството на Република България, смисъла на всяка една икономика и в общоприетото и понятие икономическа политика е много просто. Трябва да се похарчат едни пари и в обозрим период от време трябва да се получат повече пари. Трябва да се получат достатъчно приходи, за да може да се нарече тази инвестиция оправдана. Бюджетът е само функция на икономическата политика. По принцип всички, които някога сме учили тая наука, наречена икономика, сега и казват икономикс, някакво ново измислено понятие, знаеме много добре за какво става въпрос. Но истинското понятие е политикономия. Така че, дами и господа от правителството, вие чрез бюджета и през бюджета харчите едни пари и се очаква в течение на времето да изкарате повече пари. Какво правите обаче вие? Понеже тук колегите се спряха на цифрите, аз се спра на няколко конкретни проекта, от които е видно, че вие не се справяте, вие не можете да харчите разумно парите, говорим за общите пари на данъкоплатците, които да донесат в обозрим период от време някаква печалба. В частта на енергетиката специално, която е част от икономиката. И през бюджета там се разпределят почти 40% от бюджета. Няколко проекта, които са абсолютно безсмислени, без никакви обосновки, нито икономически, нито инженерни, никакви. Наливат се огромни средства, като например вертикалния газов коридор. Един проект, който вие правите под натиск отвън. И утре, когато войната Русия-Украйна завърши, а това ще е много скоро, той ще бъде абсолютно безсмислен. Да не говорим, че той не е съгласуван. Вие подписвате тук, ходите в Гърция, подписвате някакви меморандуми и така нататък. Но истината е, че да кажем, Румъния не прави никакви инвестиции в тая посока. И няма как да прекарате тия 10 милиарда, които ще минат евентуално през България и ще стигнат до Украйна. Ето ви едни неправилно похарчени пари, които ще бъдат загробени. И никаква възвръщаемост няма да има от тях. Чирен. 2 пъти тотален провал с обществената поръчка. И сега наливате нови 400 милиона там. И как ще стане, господа, вие 2 пъти се провалихте? Какво ще постигнете там? Никакви обосновки. Похарчихте едни 700-800 милиона. Сега ще инвестирате в най-важната част, която с нея трябваше да започнете, сондажната част. Няма да се случи това нещо. Избягахте от парите по европейските пари в частта европейско финансиране, да си харчите само от републиканския бюджет, за да не ви разследва Европрокуратурата.
На кой ги продавате тия ефтини номера? Пак едни пари, които са похарчени безсмислено. Никаква възвръщаемост няма да има оттам. Стигаме до черешката на тортата, АЕЦ нови мощности. Колко пъти ви го казахме това нещо? Успяхте да загробите един проект, каза ви го Европейския съд на 11 септември тая година, и вие продължавате да наливате още 3 милиарда тая година. Да не говорим, аз тук вчера питах министъра на финансите за тия прословути 32 милиарда и аз откровено ще го кажа, аз смятам, че ме лъжете, госпожо Петкова. Аз мисля, че тия пари сте ги приготвили да ги теглите от международните финансови пазари, за да купувате двата нови реактора. Защото след като се разбра, че Полша е заложила 50 милиарда евро, т.е. по 16 милиарда на реактор, вие как така точно ги сметнахте да са 32 милиарда евро? Според мен точно за това ги предвиждате в следващия средносрочен период тук по бюджетната програма за 2-3 години. Мисля, че за това ще ги харчите. И ви казвам от сега, че това няма да стане. Не може да харчите пари за проект, който няма лиценз, който проект го казвам в кавички, защото то няма проект. Вие се занимавате с тази тъпотия, наречена инженеринг. Нищо там не сте предвидели като разход. Точно да го знаем, да го сложите на масата, да го види опозицията това нещо. Няма да стане този номер, казваме ви го от сега. Един друг от провалените ви проекти, от провалените ви икономически решения. Лукойл. Единственото нещо, което вие правилно заложихте в бюджета за придобиване на Лукойл, което, припомням, беше по наше предложение на партия МЕЧ, и тези пари щеха да бъдат похарчени правилно, защото те ще донесат огромна печалба в бюджета на държавата. Вие го оттеглихте и за капак на всичко вкарахте мораториум за износ на горива и преработката от 20 000 тона на рафинерията падна на 10 000 тона. В съседната нам държава Сърбия рафинерията спря работа и вместо вие да увеличите преработката на 30 000 тона, колкото е капацитета, и парите да влизат в нашия бюджет, вие вчера ни се оплаквате, че намаляват приходите от ДДС от горивата. То е елементарно това нещо, бе, госпожо Петкова. Само за това нещо вие трябва да си подадете оставката. Вместо да вкарвате пари в бюджета, вие съсипвате рафинерията. Да не говорим, че това е съвсем логично, след като слагате човек, който се е занимавал с измами, въпросния Спецов, и прехвърлял фирмата си на клошар. И сега за едно друго нещо, което ни предлагате, поредната глупост да харчите държавните пари. Искате да правите инвестиция в проучвателната част, забележете, на този консорциум, който ще прави предварителни проучвания сондажни в блок Хан Аспарух. Като човек, който се занимава цял живот с това, ви казвам, никъде по света не се правят инвестиции в фазата на проучване. Защото вие не знаете дали там ще има нещо или няма да има. Аз от сега ви казвам, че няма да има. Правят се във фазата на добив, когато се открие, когато има търговско откритие. Ето тогава вече трябва да се преговаря. Този, който ви е съветвал по това нещо, или тези, които са ви съветвали, са абсолютни некадърници. Дадох ви няколко примера, от които вие, дами и господа, ясно е за всички, че вие нямате акъл да харчите парите на държавата. Всичкото това нещо е провал и то струва много милиарди. И от сега ви казвам ви го и преди, и сега ви го повтарям. Преди между вас и между народа стояхме ние. Вече не стоиме ние между вас и между народа. Отвън тия хора искат пряко да си говорят. И не забравяйте какво пише в Конституцията на Република България. Че цялата власт проистича от народа. И тя може да се упражнява от него непосредствено. Непосредствено. Мислете за това нещо, дами и господа управляващи. Благодаря ви. Благодаря ви. Има ли реплики към изказването на господин Манов?